Когато ги погледнете за първи път, виждате извадка от рекламен каталог на 80-те. Млади, хубави, руси, усмихнати и с амбициозни планове за бъдещето. За своите близки и съседи в Онтарио, Канада, Пол Бърнандо и Карла Хомолка са тъй наречената перфектна двойка. Поради поразителната им прилика с популярните кукли, хората около тях, а по-късно и медиите започват да ги наричат с прякор Барби и Кен. Но зад перфектно поддържаната фасада, марковите дрехи, скъпите партита и приказната сватба се крие мрачен тандем, който ще разтърси канадското общество и ще промени правосъдната система завинаги. Защото Барби и Кен не живееха в розов свят. Те изградиха свой собствен ад, а цената за това беше платена с живота на невинни момичета. Добре дошли в новият епизод, в който навлизаме в пълната история на Пол Бърнандо и Карла Хомолка. Днес няма само да надникнем в престъпленията им. Ще разгледаме техният ранен живот, психопатията, която стои за техните взаимоотношения, смъртоносната динамика на тяхната връзка и правния скандал, известен още като сделка с дявола. За да разберем как се ражда едно чудовище, трябва да се върнем още в самото начало. Пол Бърнандо е роден на 27 август 1964 г. в Скарбодоу, Онтарио. За външния свят той расте в нормално семейство от средната класа, но зад затворените врати домът му е изпълнен с дисфункция, психически тормоз и патология. Баща му страда от девиантни наклонности, а майка му се бори с тежка депресия и агорафобия. В тинейджърската си възраст Пол научава шокираща тайна, че мъжът, който смята за свой баща, всъщност не е неговият биологичен родител. Това разкритие отключва у него огромна агресия и нарцистична обида. Въпреки това, Пол поддържа чаровна фасада. В училище той е популярен, привлича момичетата, участва в разни игри, скаутски организации и печели награди. Но под повърхността се развиват опасни наклонности. Склонност към подпълвачество, огромна манипулативност, изключителен нарцисизъм и тъмни сексуални фантазии, свързани с тотален контрол и доминация. От друга страна, Карла Хомолка е родена на 4 май 1970 година. Тя расте в наглед спокойно семейство с двете си по-малки сестри Тами и Лори. Като дете Карла е привлекателна, обича животните и по-късно започва работа във ветеринарна клиника. Но познати описват като момиче, което копне да бъде забелязано. Жадува за статут, внимание и вълнение на всяка цена. И е готова да се подчини на по-силен партньор, за да получи одобрение. Преди Пол и Карла да пресекат пътищата си, Пол вече върви по своя престъпен път. В края на 80-те години Торонто е обзето от страх. В продължение на 5 години мистериозен хищник, наречен от медиите Скарбъроудският изнасилвач, напада над 24 млади жени. Той действа брутално, с изключителна хладнокръвност и заплахи, като принуждава жертвите си да мълчат. Полицията провежда мащабно разследване, като разпитва дори самият Пол Бърнандо, тъй като той живее в района и отговаря на описанието. Направена му е проба за ДНК анализ, но поради тогавашното забавяне в канадските лаборатории, пробата му остава на рафта с години и Пол продължава да си ходи на свобода. През 1987 година 23-годишният Пол Бърнандо среща 17-годишната Карла Хомолка. Привличането между тях е светкавично. За Карла този възрастен, привлекателен и финансово стабилен мъж е сбъдната мечта. Пол пък вижда в нея нещо, което не е срещал досега. Партньор, който е готов да му се подчини напълно. През 1990 година Пол и Карла са сгодени и живеят заедно. Външно те планират пишна сватба и купуват къща в Сейнт Катаринс и демонстрират луксозен начин на живот. Но вътре в дома им границите на нормалното са отдавна нарушени. Пол става все по-обсебен към девствеността на млади момичета и започва да отправя намеци към 15-годишната сестра на Карла, Тами Хомолка. Вместо да защити сестра си, Карла прави нещо немислимо в опит да докаже пълната си лоялност и отдаденост към Пол. През 1990 година, точно преди Коледа,
Карла използва достъпът си до ветеринарни медикаменти и упойващи вещества, за да ги добави в питието на сестра си Тами по време на семейната вечеря. Когато момичето губи съзнание, Пол и Карла я отвеждат и извършват бруталното си посегателство, заснето на видеокасета. Но за огромно съжаление, планът им завършва с трагедия. Следствие на силните медикаменти, които са я опоили, Тами получава задушаване и умира. Когато я откриват на следващата сутрин, медицинските лица и полицията заключват, че това е нещастен случай. Семейството скърби, а Пол и Карла стоят рамо до рамо до тях, пазейки зловещата си тайна. През юни на 1991 година, няколко дни преди сватбата им, Пол и Карла решават да преминат на следващото ниво и започват да отвличат непознати тинейджърки. Първата им жертва е 14-годишната Лесли Махафи. Тя е отвлечена, отведена е в дома им, където е държана в плен. В продължение на няколко дни е била подложена на физическо и психическо насилие, след което бива убита. Тялото ѝ е разчленено и запечатано в бетонни блокове, които са изхвърлени в близкото езеро. Няколко седмици по-късно, през 1991 година, Пол и Карла осъществяват пишната си сватба, гостите ги аплодират, без никой да подозира какво точно се е случило в дома им буквално няколко дни преди това. През април 1992 година те отвличат 15-годишната Кристен Френч от паркинга на църква посред бял ден. Карла примамва момичето с претекст, че търси опътване за път. Кристен е държана в плен в продължение на 3 дни, преди да бъде удушена и захвърлена в крайпътната гора. И в двата случая Карла не просто присъства, а тя участва активно в примамването, завързването и контрола над момичетата, като ги успокоява, или тя също участва в малтретирането им. Към края на 1992 година натискът и параноята започват да разрушават връзката им. Пол става все по-агресивен и започва да упражнява физическото насилие дори и към самата Карла. През януари 1993 година Карла е приета в болницата след тежък побой с сериозни наранявания. Освободена от неговият контрол, тя прави ход, който ще пренапише канадската история. Карла се свързва с полицията и се представя за малтретирана, пребивана съпруга, която е била жертва и заложник на психопат. Тя твърди, че Пол я е принуждавал да участва в престъпленията му с заплаха за живота й. По онова време полицията все още нямат преки доказателства Пол да е извършил убийствата на Лесли и Кристен. Желаейки на всяка цена да осъдят Пол, прокуратурата прави фатална грешка. На 18 май 1993 година те сключват споразумение с Карла Хомолка, наречено „Сделка с дявола“, в замяна на нейните пълни показания срещу Пол. Обвиненията на Карла са намалени на непредумишлено убийство с едва 12 години затвор. Сделката е окончателно подписана. Но месеци по-късно, по време на претърсването на къщата, адвокатът на Пол открива скрити в тавана на банята 6 видеокасети. На тях Пол подробно е заснемал престъпленията им. Когато разследващите гледат записите, те остават в пълно вцепенение. Записите категорично доказват, че Карла никога не е била жертва. Тя се вижда като напълно доброволен, активен и усмихнат участник, който дори дава идеи по време на процеса и се наслаждава на случващото се. Но правната клопка вече е затворена. Поради принципите на канадското правосъдие и вече подписаната сделка, присъдата на Карла от 12 години не може да бъде променена. През 1995 година Пол е осъден за първа степен убийство, отвличания и множество изнасилвания. Той е обявен за опасен престъпник и получава доживотен затвор без право на замяна. Всички негови молби през годините за условно освобождаване са категорично отхвърлени. Карла Хомолка от своя страна излежава своята 12-годишна присъда и е освободена през юли 2005 година. Излизането й на свобода предизвиква пълно неодобрение на обществото и зрелищни протести. С течение на годините тя променя името си, живее за кратко в Карибите, след което се завръща в Канада, където повторно се омъжва и отглежда собствени деца.
Фактът, че жена участвала в отвличането и смъртта на 3 момичета, включително на собствената си сестра, живее спокойно на свобода, остава една от най-големите рани на канадското правосъдие. Случаят на Барби и Кен ни напомня колко опасна може да бъде перфектната фасада и как зад най-красивата усмивка понякога се крие невъобразим мрак. Той доведе до сериозни реформи в това как прокуратурата сключва сделки с обвиняеми и как се борави с доказателства в Канада. Но най-важното в историята не са съвсем извършителите, а паметта на трите момичета – Тами, Лесли и Кристиан. Млади момичета, чието животи бяха отнети твърде рано. Какво е вашето мнение за сделка с дяволът? Според вас правосъдието можеше ли да измисли вариант да развали сделката с Карла? Напишете ми в коментарите какво мислите и дали случаят ви е харесал. Ако и вие като мен обичате криминални истории, оставете ми коментар и се абонирайте за канала. Радвам се, че и в днешното видео бяхме заедно в подлупа. И помнете, не се прибирайте сами в тъмното.